Преди хиляди години, по време на неолита, живота на хората по българските земи изглеждаше съвсем различно. Това е историята на едно дете от онова време. Сутрините в неолита започвали с звуците на ежедневния труд. Всяка ръка в семейството имала своя роля. Дори и най-малките помагали. Изкуството било важна част от живота им. Чрез украсяването на съдове те предавали символи, които свързвали миналото и с бъдещето. Децата в неолита не само играели, но и бързо се учили да се грижат за животните и земята. Всичко в техния свят било свързано с природата. Тези деца били част от една епоха, която промени света завинаги. Животът им може да е изглеждал прост, но остави трайни следи в нашата история.